искам да поканя при нас първият ми гост. Тази вече той може да се каже, че може да каже има ли разлика между курбан и стопан. Каквото и да значат тия две работи. Защо тричаме кучетата и най-вече какво еротично бельо са носили момите едно време. Аплодисменти за нашия приятел Георг Краев. Някои хора говорят за това как се правят нещата по стар обичай. Георг Краев може да ги направи. Добре дошъл при нас. Добре заварва. Тук е малко леко като в лудница, обаче това не ни пречи да забавляваме, даже ни помага. Да. При няколко месеца преживяхме поредния край на света. Във вярването на старите българи има ли предвиден някакъв край на света? Или... Има, да. Той е безпокоящ. Така ли? Да. Какво се знае? Всеки народ има своя край на света. Досада от околните. Те или иначе трябва да свършим, да дойдат другите, новите досадници. Така си. Ако трябваш да сравниш българите от едно време с тези, които са днес, какво ще се получи? Какво е сравнението? Няма, Бог знае каква е голяма разлика, да. Раждат се, женят се, умират. Ето това, да. Еми, те, те и румънците са така. А, всички. Общо взето сме така. Добре, по-уседнало ли се веселим сега? Примерно, не бих казал. Сякаш от хорото се преместихме трайно на софата пред телевизора. Не е така. Продължават ли? Продължават ли, зависи по кои краища, къде, как. Софиянци общо взето са скучновати. Те са от софиянци, обикновено на празници си отиват по родните си места. Да, но в Плевенско, например, много играят, много какво се веселят. Какво правят Плевенско? Те имат много хубава развита танцова структура, страхотни хора да праскат, да никой няма да ги освои. Веселят се, умеят. Колко фолклорни региони имаше България? Бая. Колко са горе? 6, 8? 6 на татка, 6, нали? Да. Това е много за тази територия. Що? Ими, защото това имай значи, предвид, че... Не. Има и предвид, че всяка къща си е башка, така че дори няма. Си прав. Какво трябва да знае един млад българин за български фолклор? Така че да изпита гордост от това, че фолклорен е богат. Значи, български фолклор не е брошчица. Все пак. Да си я закичаш. Ти трябва да живееш с това самосъзнание за българин. Да, но младите българи не живеят с... Това е много. Това е проблем на техен. Родителите им. Не са ги обучили. Въобще взето всички ние тук не сме обучени. Затова, защото сме забравили голяма част. Нямаме имунна памет. Нямаме и щах за културна имунизация. Предпочитаме чуждичкото да се правим на европейци. Скука. Но то е ала, разбираш ли? България е разкрачена между ала турка и ала франка. И някъде по средата е вероятно българското. Ама ние не знаем, че е там. Най-хубавото място е българското. Ма ние малко така бъркаме, като кажем песни, хора, не знам. Те там са били всички на едно. Синкретизъм се нарича това. Синкретизъм? Мхм. Тая дума не и по-късно става професия. Ето Янка е професионална народна певица. Там във фолклора народна певица нема. Всички там пеят. Всички са народни певици, защото без народни певици. Е, да, няма. Няма, ама. Това е проблем. Ние поразровихме в историята на народната музика с надеждата да открием и има ли корен метал в нея. Не намерихме отговор, но пък открихме доста интересни неща. Вижте ги вие. Както знаем, преди появата на Деди си приятели, в България било леко скучно. Затова прадедите ни измислили колосално количество самобитен фолклор, който напълнили с неразбираеми за чужденците неща като неравнотелни размери, протяжни кабагайди, двугласно пеене,
и какво ли още не. Ред в тази каша слагат братята Димитър и Константин Миладинови. През втората половина на 19 век те събират над 600 народни песни и ги издават в сборник като стихове. По-късно на Филип Кутев му хрумва, че песните, които разни баби пеят по мектаните, ще звучат яко и на сцена и основава едноименния фолклорен ансамбъл. Така той превръща народното творчество в изкуство, от което произлизат великите постижения на мистерията на българските гласове и трио българка, за които се чува в цял свят. Български фолклорни песни повлияват на музиканти като Франк Запа, Кейт Буш и Нил Янг, та дори и на мракопесни индастриал метали като Министри. Песента Излеле Делю Хайдутин в изпълнение на Валя Балканска пък се рее в космоса на борда на апарата Voyager, заедно с творби на Бах, Бетовен, Моцарт и нито една на Преслава, което може би означава нещо. При нас вече Николай Тодоров, народен певец от Граловско. Да. Правилно ли го казвам? Да. Граловско. Къде е Граловско? От Владая нататък всичко е Граловско. А, така. Те сме покани да попееш при нас една пикантна народна песма. Преди това ще се поговориме. Какво се пее най-често в Граловско? За берекет, примерно. И да, има песни за берекет, за има любов, песни за, мъка, за любов за кога, аз не знам. И най-вече за юнаци и за юначествата на юнаците. Питам професор, каква е ролята на така наречен блажен фолклор? Какво значи? Блажен. Това? Блажен ли? От благо. Така. Аз явно съм много неподготвен за този разговор, но ще ми простиш, защото не съм единствен българин, който не разбира. Именно. Да, тия, които не глядат, знали значи са по-подготвени. Блажен значи мазен, не? Сега да ти обясня. По време на пости, когато не се блажи, когато се еде постно, например на Коледа. От Филипов ден до Коледа са постите. И не слагат месце в устата си. Баш на Коледа зърнта обикновено приготвят бутчето от връбче и се умърсяват. Тоест, мръсното е блажно. Мръсната приказка е блажна приказка. Не е така? Да. Твоята баба пява ли ти блажни песни? Е, на мене не, но ние сме послушвали. Те се пеят в строго определено време и само на строго определено място. Къде се пеят? Обикновено скрито. На бабин ден най-често. Това ли е дето събират едни жени на бабин ден и си пеят, после искат и говорят разни мръсти за мъжете. Така, от такава гледна точка, абсолютно. Знам, че Николай има някакви случки. Ти знаеш как са женили едно време? Ами, във ваше семейство? Да, дядо ми казвал, че неговия дядо са го женили с гащи. С какви гащи? Значи решават майка му, баща му, че момчето има вече за женитба. Така? И му вземат неговите гащи, или чеширия, както са ни казвали. И питат къде има мома, но тя са, по принцип трябва да бъде по-възрастна с 3 до 4 години, може и повече от момчето. И носят гащите и те го гледат по гащите, горе-долу правят някаква представа какъв е, какво е момчето. Взимат по гащи и го носят на момата, така? Да. Да му души гащите. При мен е... Наше семейство, не знам, коя година става това гордо? Ми, де я знам коя е, но е била доста отдавна е била, защото това е на дядо ми дядо. На дядо ти дядо? 19 На мен е моя дядо откраднал баба ми и доколкото знам, това е било някъде към 30-та година. До 50-те години крадат. Така ли? Това чий проблем е? Сватбата не е да се жени Колю за не знам коя си, а два рода се женят. Така че родовете са важни. Както ако булката, и днес, между другото. Ако булката е циклоп... Няма страшно. Няма, има си. За всеки влак си има пътници, не дай така. Всичко е въпрос на организация. Няма само да говорим за тия песни, сега трябва да чуем една. Николай, ти си избрал една, която хем да е така блажна. Е, да. Една от всички. Хем леко така благоприлично трябва да се шука, защото нали, обществената функция на БНТ отиде по дяволите. Да. И в улеснение на СЕМ ще кажа, че няма мръсни думи, не е нужно да се напрягат, защото те сега, нали... Не сещаш, ние имаме достатъчно силно. Ма какво е това мръсни думи, чак?
Ами мръсни думи са всички думи, с които става въпрос за за примерно някакви такива мръсни думи. Е мръсно? Не, не, аз казвам, че няма в текста. Да не се притесняват от СЕМ. Мръсни гаджета. Да. Айде спеш. Как се казва песента? Песента се пее за един... Това е на шеката по лата. За един юнак пак от тоя край, къде е залюбил една мома от тоя край. Айде и ли. Какво да. Точно са харесали един на друг. Откъде я научи тази песен? Тая песен съм я научил от по-старите. От смисъл от, не от бабите, от деловците. От деловците? По-блажни, знаеш ли от тая? Е, със сигурност. Доста по-блажни. Тая ли е той еротичен фолклор? Има ли, може да се каже ли еротичен фолклор? Не. Как се казва? Криптофолклор. Крипто? Колко е засукано и гърд. От... Криптофолклор, подземен крипто, фолклор. Подземен. Какво е типично? Във всичките ли региони фолклорни има такъв? И насякъде, където има земеделие по света, има блажен фолклор. Значи, тези песни се пеят в строго определено време. На строго определено място. По време на пости такива чудеси не могат да се случат. Те са имали мяра. Включително и в блъжността. Да. Освен това, те ги пеят тия песни обредно. Не само за забава. Въпросът е да се породи смях, веселба, защото смехът е онова, за което църквата не позволява. Тя е грях. Да. И когато се захили момата, когато и блеснат ученцата, става. Скъса се в уста на мама. Скъса се в уста. Има ли песни, които би трябвало ни срам да чуем? Или... Не. Не. Те са нормални песни, породени от живота, който живее нашите дети. Няма нещо страшно. Добре, при нас най-страшното от всичко в началото, когато започнахме преданието, беше, че момиче скача на батут. И това се приемаш се трудно, приемаш се като тежка еротика. Стига, бе. Да. Искам да ви... Може. Да. Ви благодаря, че бяхте тук и да ви покажа как американка от Флорида скача с народна носия на батут. Yeah.